Аз съм Естито и днес ще реагираме на един много смешен клип на Бъчвата ТВ. Може да се абонирате в него в YouTube, ще оставя линка в описанието и ще го видите на снимка и сега. И хайде да започваме да го гледаме. Това беше малко кринч. Това си беше малко кринч. Не. Мисля, че идеята на Ванка не ми заполучи, ама както и да. Нека да започнем в видеото. Да. Драги бурета, вие сигурно всички знаете, че в България има супер готини ютубъри, като мене, TDX прави кекс, Кралски и много други. Също има и ужасни ютубъри, които съм ги покрил повечето в миналото ми видео, което няма да бъде лошо, колко изгледате. Да, точно така, изгледайте го. Но има и такива ютубъри, които никой до сега не знае за тях. А повечето от тях са именно децата. По принцип, деца не бива да правят YouTube канали. Обаче в YouTube Terms of Service пише, че в България трябва да си поне на 16 години, за да създадеш един YouTube канал. Обаче явно въпросните деца, за които ще говорим в това видео и ще реагираме на тяхните куфяк видеа, явно не са чели това правило, защото, както сигурно вече можете да подозрете, всяко едно от тях има YouTube канал. Тъй като са деца, естествено няма какво да се очаква от тях, който да им въобще не е добър и спойлер. Повечето видеята им заглави и плюс не си обработват видеята малко. Име 26 септември 2036 година. Да, защото не си измислят някакво тъпо заглавие. Да, вие буквално можете да напишете най-рандом датата някога в YouTube и да гледат статистици видеа на малки деца. Но така, вече е време да започваме най-сетни с видеото. Да, пайде. Първият канал, който ще разгледаме в това видео, е канал наречен Приключенци БГ. Всъщност, този канал въобще не е зле и аз честно казано на някои видеа в този канал са кефя. И съм тук само за да рекламирам канала. Така че веднага идите да се абонирате или ще ви изям. Така, щом вече сме готови с това, можем да преминем към следващия канал, защото това преди малко беше само и единствено с рекламни цели. Ще ви напомня да влезете в нашия Discord сервер с тези линк. Точно така. Влезте в Discord сервера на BXT. Ще има долу в коментарите или в описанието. И така, първия канал, който е късметлия да бъде в това видео, е от този наречен Извънземния Метатрон. Честно казано, първо, това не е име на канал. И второ, няма икона на канала, което е тъпо. Първоначално този канал въобще не знаех кой е. Не смятах да го включвам в никакво видео, обаче един ден преди няколко седмици започна и така съвсем случайно да ми излиза на For You page и аз нямаше как да не го забележа. Забелязах го един път, пропуснал го. Забелязах го два пъти, пропуснал го. Забелязах го три пъти, пропуснал го. Ама той просто не спря да ме изкача. И затова аз реших да погледа едно от видеята му. И о боже, няма как този канал да не го включа в това видео, защото просто има прекалено много мляко задоение вътре. Така че, нека сега да видим какво е грешното с този канал. Реално, той пичага дете е правил доста видеа. И повечето са доста къси, обаче ето едно, на което ми спря най-много вниманието. И то е ето това видео. Буквално това, ако не е Rage Bait на следващата степен, аз не знам какво ще е. Човек, първо на първо, това е лъжа, както винаги. Плюс това, брат, какви са тия заглавия на видеята ти, бе? Ако Бойко Борисов беше видял това, докато беше министър-председател, няма да се представя какво ще да ти направи. Но, стига толкова говорене. Нека да видим това видео, дали наистина Бойко Борисов моми чините в видеото, или просто той иска да рейдж битне целия интернет и да ги накара да кликнат на видеото и в крайна сметка да видят пълна простотия. Нека да видим.
Здравейте, взема ми Господ Мора Завидава. Искам само да ви кажа, че аз лових силите си. Защото съм празник на Вселената. И тая земя, тази планета ще я управлявам аз. И не мога да ми кажете нищо, разбирате ли? Аз съм избрания. От 2 години съм тук, обаче съм наясно с нещата. Когато отидох на тази планета, ме питаха какво искаш да стане, аз казвам, направи ми TikTok аккаунт и да ме изберат за министър-председател. И така и стана, вече съм министър-председател на България, а сега остава да превзема цялата вселена начало. Драги да, Борита, това е кринч. както видяхте и чух, Това е кринч. Първо, че това е кринч. И второ, това не е истина. И трето, не е силен. Ти си напълно кринч. всъщност Бойко Борисов така и му измичените. Затова можем вече да потвърдим, че заглавията на този печага няма нищо общо с това, което се случва в неговото видео. Но имам един коментар за видеото. Ако наистина всичко ти е ясно, кажи ми сега колко е 8 на степен 2. Ай, на баш, че няма да го знаеш. А пък кой знаеш всичко, си бил някакъв избран. И добре, ти хубаво се представяш на... Точно така, точно. Кажи колко е 8 на втора степен. Никой не знае всичко на този свят. Само никой не знае. министър-председател на България, обаче всичко Google каза нещо съвсем различно, защото ако всички търсите в Google кой е министър-председател на България, ще ви излезе не този човек, а някакъв съвсем друг, който няма да му споменавам името, защото не ми се занимава с политика и без друго нищо не разбирам от нея. Също нещо друго, което ми направи впечатление, че той снима много често с едни два човека, които не знам какво им западат, честно казвам. Може да са просто двама, които живеят заедно и той им се вмъква в техния дом да снима. Да, наистина много е възможно и това да е причината, че да снима с тях, но тези видеа, Може би за това е кринч. те са ужасяващи човек. Те просто ме карат да изтръпна. И именно по тая причина няма да ги показвам в това видео, защото са прекалено ужасяващи за вас и може да ви травматизират. Но ако искате, идете в канала му, те седят там и можете да ги изгледате. Ама да знаете, не ви очаква нищо добро. Но сега е време да реагирам на най-епичното му видео в канала, а именно това озаглавено как да ядем правилно баница. Ома фъгъл човек. Омага, човек. Всеки знае как да яде баница, само ти не знаеш. Браво на тебе! От дете, откакто бях малък, съм се чудил как да ям баница. И винаги, когато съм си купувал баница, не съм я изяждал, защото не съм знаел как се яде. Но сега е време да научим как се яде баница, заедно с извънземния пророк на Господ. Ще ядем баница. Най-добрата храна на пазара, баничка. Ето. Еле, човек, ти тук вече си пален идиот. Защото първо баницата не е най-яката на пазара. Има нещо по-хубаво от това. Баничка. Ще ядем баница. Баница ще ядем днес. Баницата ще се яде днес. Ще ядем баница. Баница ще ям. Ям си баница и да си ям баницата. Баница си ям и си ям бани. Тук е по-странно, защото вече става по-тъпо и още по-тъпо. Така че, Буре, ти си бил прав. Това ще го кажа. Абе, мисля, че Брото забрави да каже, че ще яде баница. Не мислите ли? Да, точно така. Почвам да ям баница. Това е баница и почвам да ям тази баница. Баницата, по-скоро трябва да я изям. Добре. Буре, тук си направил добра редакция си направил тук. Дина. Айде пак. Добре.
ОМГ, човек, не мога да повярвам. Извън земя най-седни ме научи как да ям баница и сега свободно ще мога да си я ям всеки ден, без да имам проблеми с яденето. Е, тук вече горе малко стана кричти, защото заради това малко стана крич, ама не те обиждам спокойно. Чакай. Какво? Той е бил силен. Не е вярно, човек. Те просто ползва някакви такива ефекти. Леле, гледайте го къв е той, бе. Направо ми идва да го изям. И е толкова нацепен, че буквално гащите ми паднаха от страх да ни вземе да дойде у мене и да ме ушамари така, че после да не мога да стана от леглото за 4 дена. Наистина извънземен, ако гледаш това видео, знаеш, че да обичам много и че не искам да се бими, така че ако гледаш това видео, ако трябва, ще ти пратя 50 лева по PayPal само. Вече тук наистина стана кринч, защото ти му вярваш, ама после казваш, че това е ефект на ма каре сега. Моля се, остави ме на мира, извънземен. Възикала се бе хора. Това нищо не може да ми направи. Все пак, всички от вас виждате, че той ползва стероиди, защото тия мускули няма как да се появят и така магически, като штракнеш с пръсти. Все пак, да, няма никаква логика. Така че, ако още веднъж съм да видял да ми се отваряш, ще да заключа в мазето. Бегай сега. Тъй. Мисля, че отделихме достатъчно време на тоя и време да преминаваме към останалите глупости, които намерих в тая скапана платформа. И така, нека да ви представя канал номер 3 и той е Смей се БГ. Как да би... Защо? Борис, кажи ми защо. Защо? Кажи ми, моля ти се. Той ми е най-добрият приятел, искаш да му видиш контента ли какво? Той има добри смешки, ама карай. Че в тяхното описание техните видеа трябва да те разсмеят. Така че, нека да изгледаме няколко техни видеа и да видим дали ще се разсмея или ще се разрива. Ето първото видео. Леле, мали човеченци. Не знам как да ви го обясня, обаче този за тия движения много ми дава вайбове на някакво NPC от видеоигра. Която става дума в Roblox. Сещате за какво говоря? Какво прави с стукяне? Леле, човече, за първи път виждам нещо е реалистично, а именно някой да удари човек с токия и да опадне. Вау, брат. Честно казано, има ли въобще какво да кажа тук? Само ще кажа, че това е най-реалистичното нещо, което съм виждал при живота си. Някой да удари друг с нокия по главата и он си да падне на земята, докато се хили. Точно, казвам. Не, няма просто. Няма какво да се каже това, човек. Защо въобще правя това видео, бе? Заболяма главата още на третия канал. Какво си причинявам, бе, човек, бе? Ние сме Смей се БГ! Вау, вау. Поставете лайк бутона и се абонирайте на канала. И... Сега ще ми кажеш, че си щупил Nokia кабанка с Nokia, така ли? Браво на тебе! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Добре тогава, смей се, БГ. Аз се смея, ма нещо да ми е станало смешно от вашите смешнички видеа, ами се смея на факта, че си... Според мен, защото са... Не, те вече наистина станаха жалки и нямат гледалия вече. толкова жалки. Найс. И да, повече дори не ми се гледа този канал. Нека просто да видим останалите, защото знам просто, че няма да завърша това видео с пълно ментално здраве. Това е сигурно. Да. Абе, знаете ли какво?
преди да почнем да разгледам следващите канали, ще трябва да си пусна малко музика, че доста се натрових душевно и мозъчно от предишните два канала. Чакайте, какво намерих? Стайската музика! Най-сетне намерих каква музика да слушам. Айде бе! Но единственият проблем е, че той е по 14 години и сигурно песните му са пълен булшит. Но нека все пак да дадем шанс на момчето, може въобще да не са толкова лоши и да си заслужава човек да ги чуи. Да. Кой знае? Кой си знае? Трябва да видим. Лат. Какво правиш, бе, лат? Какъв си ти, бе, лат? Тук вече стана пълен кринж, защото повтаря думата лад. О, не! Все още сме 10 секунди навътре в песента и вече кринжа просто усещам как ще ме погълни. И то това въобще песен ли е? Единственото, което се повтаря вътре е Какъв си ти, бе, брат? Какъв си ти, бе, брат? Какъв си ти, бе, брат? Тук стана още по-кринчево, защото пак повтаря думата брат в 100 пъти. Само да кажа, че между рапърска песен, както той си описва песните, и между говорене на случайни бръщолевици в микрофона, докато на таблета си познал някаква музика от китайски уебсайт, са две коренно различни неща. Но все пак, да не му хейтим сега на музиката, все пак е много по-добра от "Не ми пипа и пицата" или от каквото и да е това извращение на природата. Канал номер 5. Радоникс YT или Радоникс, майка ти да. Как се четеш по дяволи? Що псуваш, бе, бъре? Това канал не се псува, ти казвам си няма да псуваш. Ало! Бе. И така, скоро качи 2 видеа, които обаче са най-некреативното нещо на планетата. Защото вижте, едното е реакция на драма през 2025, а пък другото е реакция на Yes през 2025. Ама, някой ще му каже ли на този човек, че вече не е 2024-та? И че тия две неща... 25-та, първо, да, наистина. Това през 2025-та е много скучно. Отдавна не са актуални. Последно като хората говориха за тях, сигурно беше някъде ноември-декември 2024, а прекалено е закъсняла с тия реакции. Но нека все пак да видим едното от тях. Няма как да е толкова зле, нали? Добре дошли в едно ново видео, в което ще реагираме на Oh Yes, Come on Baby. Аз една секунда. Първо, Боре, ако ти си сложил voice changer, защо? Ако не си ти, извинявам се. Просто защо си сложил шибан voice changer? Кажи ми. Центът на Лили Иван. Това е най-трагичното видео, което съм правил някога. Не ми се вярва за грам нищо. Така че, ако искате още такива видеа, да реагирам на песни видеа и на всякакви други работи, Честно казано, ако правиш реакции, поне прави нормални. Да. Не да са на нещо, което е излязло във ерата на динозаврите. така че, нека да започваме с реакцията на Oh Yes, на Лили, Аначкова и Иван. Верно ли те са я направили, уе? Как ми... Първо, много добре знаем, че е Лили Сманачкова и Иван Сплавлов. По-добре не се абонирайте за тях, защото те са леко кринч. Съм знаел. Аз бах си мислех, че Слави Клъшер я е направил. И момичето в бекграунда се отчаива, че е там. А знаеш ли кой друг е отчаян? Аз в момента, защото какво по дяволите гледам? Чакай малко. Какво чух току-що? Чакай, този израз ми е познат от видеото на Краутски, където казва
О, е. Този израз ми звучи доста познат. Интересно откъде е обаче? Застреляй се, рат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 а! Еми бурята, в крайна сметка се оказва, че нашия Радоник не само, че е взел идеята от видеото на Кралски, че е реагирал на нещо, което дори не е тренинг в момента, и че е копирал речта на Кралски дума по дума, той на всичкото отгоре иска и самия Кралски да му реагира на видеото и да коментира под него. Сега ми кажете с какво да се гръмна? С атомна бомба или с динамит? С TNT. С TNT. С TNT се гръмна. Непременно се абонирайте с камбанка пратката по лайкче и пишете в коментарите какво искате да е следващото видео, реакция или нещо друго. А Борето тук писа в коментара, че иска да се самоубие. Знаех си. Така, канал номер 6. Нека да ви представя господин Пламен БГ. В неговия канал има толкова грешни неща, че направо не знам от кое да започна. Дали от това, че във видеята си слага прекалено много ефекти и мимове, които даже нямат връзка с видеята му, или пък това, че постоянно качва италиански брейнрод като шортове. Просто имам прекалено много неща. Така че нека да си подложим на мъчението да изгледаме това негово видео, в което оценява български храни, но по някаква причина за тъмбнел е сложил тир-лист на италиански животни. Нямам си идея защо. И да видим каква степен на рак ще ни причини. Здравейте хора, аз съм Пламен и в днешното видео ще оценявам български храни. По-скоро снаксове или... Да. Ето, казах ви. Наистина ви казах. И чакай да притега възможно ще сложи някакви снимки и ефекти на екрана. Буквално има всякакви неща. Движещи си охлюви, танцуващи раци. Само дето баба си не е сложил как пада по стълбите. Да. Нека да започваме. Най-доброто е най-високият ранг. Много вкусно. Много вкусно. Става горе-долу и не бих ял. Мисля, че нямаш нужда да казваш, че много вкусно, че става, и че не бих пробвал, означава, че не би го пробвал. Мисля, че това всеки го знае. Не мога да го сложа. Не мога да го сложа на най-доброто. Има много по-добри. Колко? Много вкусна вафла. Казах много вкусна. О, не! Мен ме боли отвътре, като го гледам тоя как се мъчи да сложи някаква картинка в много вкусно и постоянно не успява. Просто направо сърцето ми се гъза, като гледам това зрелище. Ама той кой нормален прави тир листови на телефон? Да, много вкусна вафла. Млечен шоколад. О, легенда. Абе, пич. Ти за какво въобще си сложил камера там горе, като единственото, което виждам на нея е скапаният ти пръст, който взема половината от екрана, въпреки че се вижда само на камерата. А пак вземам половината от екрана, аз дори не мога да видя тир листа от него. Толкова е огромен, че когато побутне земята, тя ще излети в някоя черна дупка. Да. Брат, какви глупости говоря. Най-доброто. То шоколад не съм го пробвал, ще го сложа. Ще го сложиш, не съм яла, ама ще видиш хейта ти. Абе, ти я да мълчиш. Кой го сложиш там? Не знам. Ама не, кой го говори така, не знам. Как смееш да говориш във видеото на любимия ми ютубър Пламен БГ? Те бомбони с алкохол. С алкохол ли са? Така изглежда.
Първо, аз не виждам никакъв алкохол. Така че той си е пълен идиот. Абе, как изглежда, че са с алкохол, бе? Той алкохола са усеща само на вкус. Абе, знаеш какво? Дори няма да коментирам. И аз също. То е ясно, че на този мозъчните клетки му са по-малко, отколкото моите видеа за един месец. Но IQ. Как се казваше това нещо? Бейкрумс. Бейкрумс. Бейкрон. Нямаш ли... Брат, първо научи английската азбука преди да казваш. Се прави. What the fuck, бе, брат, защо си толкова голям? Все едно до сега не ми беше достатъчно да ти гледам от суната във ъгъла на екрана. Какво е? И тъкъм, когато вече си мислих, че нямаше какво повече да се обърка и как да стане по-лошо от това, то стана. Печагата буквално си прецака целият тир лист, като натисна някакво съвсем случайно копче. Уау! Брат, ние сериозно ли сме в О, чакайте, нещо видях. лист, като натисна някакво съвсем случайно копче? Брат, ние сериозно ли? О, какво е това? Хора, нещо тук видяхме в видеото. Код за награда в BXT. Можете да го използвате, за да получите някак нещо специално. Няма да го казвам, но вие ще си го видите. Сме в момента. Или се мъртъв гъс. Абе, знаете ли какво, Борита? Най-добре да приключим видеото до тук, защото без друго от всички тези канали, видеа и глупости изгубих толкова мозъчни клетки, колкото ни... Аз също бъде също и аз смятам да се гръмна с TNT и да се самоубия. съм губил за цели 14 години, през които съм съществувал. Така че, да, може да направя и втора част, в която реагирам на такива канали. Не знам, ако искате, лайкнете и се абонирайте за канала, за да станете готини бичаги. Чакайте, какво е това? Току-що получих съобщение от Луди от мазето. Интересно, какво иска от живота ми това мръсно животно? Господин Бъчва, трябва да видиш това на всяка цена и има някакъв линк. Защо да не го кликна? Все пак след всичката тая отрова, която ние сме влезли в мозъка, няма как да стане по-лошо. Аз се гръмвам, хора, гръмвам се. Моето умря току-що, хора. Нека му помогнем, хора. Нека му помогнем. Ако за това видео събере 30 лайка, да го съживим. Еми хора, това ще е видеото. Айде, бабай.